Днес излязоха комплектите за 2026 година и честно да ви кажа, малко съм разколебан, защото кажи речи са хубави, но нещо не ме грава толкова и в нещото видео ще ги разгледаме. Добре да започваме. Това са новите спинери, но да ви кажа нещо не ме грабват. В смисъл не са зле, но спинерите буквално са на новите елементни чудовища. И защо не ми харесват? Ами просто буквално те рециклират спинерите от тази година, в смисъл драконовите спинери, и просто нещата не се връзват, иначе този лойд е ексклюзивен, поне за този комплект. И затова бих дал 6 от 10 на тези спинери, като това си е лично мое мнение. Този комплект от друга страна ме изненада много приятно, в смисъл доста интересен, но ме съмнява, че ще го видим в новия сезон, защото миналите роботи в такъв размер така и не ги видяхме в миналите сезони, което беше гадно, но да се надяваме, че поне този ще участва, макар и да съм загубил всякаква надежда. Иначе на този комплект бих му дал 9 от 10, доста е добър, купете си го задължително, едва ли ще останете разочаровани точно от този комплект. Добре, минаха точно 2 години откакто видяхме Кол с този костюм за първи път и да ви кажа, малко съм изненадан сега. Доста интересен този робот, ако така се нарича, и затова бих му дал 9 от 10. Просто е много готин и между другото заедва драконовата си форма, новата е ексклюзивна фигурка, така че може да си го купите и няма да съжалявате. Просто този комплект е много добър и съм сигурен, че си заслужава парите. И да, това е общо взето за този комплект. Добре, този комплект ме изненада приятно, поредният комплект свързан с Рил, но проблемът тук е, че са рециклирали главата, защото стана вече за втора година използват тази глава в няколко различни комплекта, което е гадно. Иначе самия комплект, да, доста интересен и между другото може да се смесвате оръжията с робота на Кол от същата серия, така че да, този комплект си заслужава. Като бих му дал примерно 9 от 10 отново, просто е много добър, но да ви кажа честно, нещо не ме грабва толкова много, може би защото са рециклирали главата, а би трябвало да му измислят чисто нова глава. Добре, този комплект реално погледното е готин, но съм малко разочарован от него, защото беше казано, че този комплект ще може да се превръща в джет и кола, а всъщност се оказало, че може само да прави някакви трикове, което е малко тъжно, но да, пак е хубав и фигурите също са много добри, така че да, ако искате комплект може да си купите него. Но да ви кажа честно, бих му дал този път на това 9,5 от 10, просто да, хубав е, но малко съм разочарован, че не може да се превръща в джет. Сигурен съм, че в новия сезон този комплект ще изглежда много по-детайлно и по-красиво, но реално погледното нещо не ме грабва. В смисъл бяха ни обещали къща на дърво, пълна с кафилини неща и да не говорим, че ни обещаха и пиксел също така, а всъщност не получихме ли? Не я получихме. И да, на това бих му дал по-точно 8 от 10 и съм малко разочарован, както ви казах, но пак става. Очаквах дракон на източник на живота, а всъщност получихме новия арк дракон на живота. Както се казва, той е драконът на живота. И съм разочарован от него, просто не си пасва много. Затова просто бих му дал 7 от 10 и може би това е един от най-слабите комплекти от тази вълна. Като започнахме с слабите комплекти, това не ми харесва особено. За мен най-добрата версия на този комплект е от 2019 година, оригинала, докато този не се вписва особено. В смисъл, крилата му буквално се превръщат в щит, а по принцип с тях трябва да лети, Тарион на лявата ръка и няма меч. Въобще този комплект е малко разочароващ за мен или доста. Единственото хубаво е, че върви с 3 фигурки, които са ексклюзивни, или поне 2, защото едната буквално се повтаря и в друг комплект. И общо взето да, този комплект бих му дал 7 от 10. Това ме изненада приятно. Мисъл беше планирано да бъде съвсем различен комплект, а всъщност са добавили доста неща, като например входната врата за манастира и доста добри фигурки. И въобще да, много е добър. И въпреки че е малък, включва и ексклюзивна фигурка, както повечето Legacy комплекти от тази серия, но и включва и много добри фигурки, като тези, особено на нинджите с техните подобрени костюми на ZX. Що взето да, наистина този комплект е доста добър, бих му дал 9 от 10, просто защото нещо му липсва, но иначе да, доста е як. Добре хора, това са комплектите за първата вълна, иначе очаквайте съвсем скоро да получим и още комплекти. Като например може утре да излезе нов, защото още не са разкрили всички комплекти. И да, това ще бъде видеото, дано да ви е харесало. Ще се видим и друг път.